Намираме се в Перущица и сега ще ви покажем един чудесен имот. Търсиш място, където природата и удобството вървят ръка за ръка. Зелени хълмове, чист въздух и имот готов за твоето ново начало. Двоетажна къща в централната част на град Перущица с облагороден, озеленен и пълен с плодни дръвчета двор, откъдето се разкрива чудесна панорамна гледка към града и хълмовете. Само на няколко крачки се намират училище и централният площад. На първият етаж ще откриеш просторна всекидневна с кухненски бокс, напълно обзаведен и оборудван, готов да приеме новите си собственици. До вторият етаж се стига по външно стълбище, но ако желаете, винаги може да го остъклите и да го превърнете в топла връзка. Вторият етаж разполага с голямо антре, две светли и просторни спални и баня с тоалетна. Локално парно на дърва осигурява топлина и уют дори в най-студените дни. На дворът има обособен кът, в който може да прекарвате време с семейството или с приятели. Ако имотът ви е харесал, телефонът на Теодора е в описанието. Ние сме Явлена Пловдив.